Трябва да ти кажа, и сравнявам слажен, учил си огромно орго, зелени площи, които са ароматът на България, които са на въздухът за нашето дишане. Тая природа, която бих казал, тя е част от драгоценния български уют, защото малко държави има толкова ласкава природа. И понеже няма много време, аз ще кажа какво става на морския берег, а той жестоко се руши. Затова, защото вече огромните хотели, те са стигнали с вията жалко, Умасен. Те са влезли вътре в самото море вече, ако щеш. И понеже държавата е бе, трябва милиони левове да се изразходят, за да се укрепи този морски бряг и да може той да се... За туризъм, за хотели, за разходки и така нататък. Но за съжаление, нашите милионери, те дават пари само за си. Те никога няма да дадат пари за силната обществена среда. За околната среда, за съжаление, и това среда мене ме тревожи. И за да бъда конкретен, ще кажа, тая морска градина, тя не е квартално притежание, тя е национална притежание. Тя принадлежи на лични от цял свят хора идват и сега. А тя се превърна сега в Виливска. Време е всички с това, което е построено сега в нея след 1990 година да бъде съборено, да се забрани всичко друго и тя да възвърне който привлича чужденците и за който те ходят в тая градина. Се бори с просрочени